Здравейте, добре дошли на днешния епизод на Drive Beyond Charging. Аз се казвам Боян Бакърджиев и съм вашия водещ за днес. А нашия гост е много популярна и много интересна личност. Андрей Ранулов, продуцент, водещ и едно от най-разпознаваемите лица в България. Здравей и добре дошъл. Здравейте! Всъщност причината да те поканим днес да говориш в нашия подкаст е, защото ти последните 2 месеца и половина имаше директен сблъсък с електрически автомобил. Доколкото знам и от теб, и от екипа ти пътуваш много и разчиташ на автомобил и в служебно, и в ежедневните си действия навсякъде. Да. Искам да ми разкажеш как протече сблъсъкът ти с електромобилността. Имаш ли притеснения преди да се качиш още? Общо взето всичко, което преживя за тези 2 месеца и половина, след което, разбира се, ще стигнем до заветния въпрос и успяхме да те спечелим към правата вяра, но да започнем с това. Как се усещаше, когато разбра, че 2 месеца и половина ще трябва да се смениш личния автомобил с електрически такъв? Сега, първо да започнем с това, че аз наистина пътувам много и по работа, и по принцип такъв ми е живота. Винаги съм обичал да живея динамично. Пътувам много и много време пътувам из кола, а и из града пътувам много, защото постоянно съм някъде на срещи, така че аз съм много свързан с колите, чисто практически. От друга страна трябва да уточним за всички, които ни гледат, че аз съм технически изключително неграмотен човек. Тоест аз не мога, ако нещо се повреди по колата, говоря по нормалната old school кола с, как беше, с двигател с вътрешно горене. Така, не мога да оправя нищо. Включително не мога да си сменя гума, ако спукам. Като ме питат колко кубика ми е колата, аз не знам какъв ми е двигателя. На личния си автомобил аз не знам какъв е двигател. Нищо почти не знам. Ти си мечтата на всеки майстор. Аз съм, представете си ме като някаква блондинка. Избирам си колата по вид и по цвят, общо взето. Защо обидих блондинките? Най-вероятно има блондинки, които в 200 пъти повече разбират от коли от мен. Даже съм сигурен, че огромен процент разбират много повече от мен. Така че аз съм технически изключително неграмотен човек. Аз всякакви джаджи, модерни неща, аз не ги разбирам. Използвам всичко, но не вниквам в детайл. Така че съм много подходящ човек по принцип за експеримент, как би възприел нещо ново. От тази гледна точка имах притеснения. Притесненията ми бяха, че аз смятах, че това е много сложно, което ми предстои. И тъй като наистина съм човек, който е крайно неграмотен технологично, смятах, че няма да се справя. И тези съмнения се разсеяха още в първите дни. Справи се. То е елементарно всъщност. Да. Супер. Просто човек трябва да е готов. Ние хората, като устаряваме особено, и това важи за всички ни, включително и за мен, отказваме много да възприемаме нова информация. И защото са ни толкова пълни вече всички шкафове в мозъка с всякакви неща. Ако се отвориш за нова информация, по принцип най-вероятно ще успееш да я възприемеш. А в случая с електрическите автомобили, това, което аз видях, е всъщност доста лесно, защото те изискват някакви... Аз мислих, че се изискват някакви специфични, ще се подготвят да летиш в космос. Някакви специфични технологични умения. Не, то всъщност е доста елементарно. Добре, да започнем от там. Каква беше твоята кола? Volkswagen ID7. Volkswagen ID7. За хората, които не са запознати с нашия проект, ние буквално му връчихме колата, връчихме му карта за зареждане, казахме му, има станции навсякъде, това ти е приложението, когато пътуваш, спираш, зареждаш и действаш. И го хвърлихме в дълбокото. Има един термин при електрическата мобилност, Range Anxiety. Това е когато си запалиш ДВГ, да ти вижда стрелката и докато не ти свети лампичката, всичко е наред. Да. Дори като светне, пак е наред, защото знаеш, че... Много често свети, защото забравям да зареждам и така. При електромобилите обаче оставаш пробег. И то ти показва точни километри. Да. Първоначално, и това е изследвано с годините много, още когато пробега първоначално на колите беше доста малък, а той вече е сериозен, тогава излезе термин Range Anxiety. Като видиш, че ти остават примерно 300 км, ти почва да се спичиш и викаш, аз трябва да зареждам. Имаш ли го при тебе този момент? Имаш ли го това притеснение, че всъщност аз трябва да зареждам непрекъснато и като тръгна да карам 100 км, трябва да пътувам 4 часа, защото 3 часа ще зареждам. Имаш ли го това усещане?
Трябва да кажем нещо. Тъй като аз имам наблюдение за електрическите автомобили от последните 10 години, не само заради Иван и много други мои приятели бяха от първите, които си купиха електрически автомобили, нещата много са се променили. Автомобилите сега очевидно могат да се движат много по-дълго с зареждане, отколкото беше преди 7-8 години. И честно казано, с определена скорост, която вече мисля, че ще бъде задължителна след като се въведаха новите мерки, можеш включително и до морето да стигнеш без да зареждаш. От друга страна, аз специално като се връщах, мисля, че от морето си направих експеримент и не заредих. Вече бях понапреднал, бях карал месец или месец и половина на тръгване не колата. Нощта преди да си тръгна от морето за София обратно, аз не зареждах. Тоест, тръгнах си на 20% батерии и си стигнах без никакъв проблем. До София съвсем кратко заредих в Бургас и после може би можех и да изкарам до София, но заредих още веднъж в Стара Загора, пак за кратко. Така че айде да разделим разговора на някого, преди да стигнем до дългите пътувания. В София за мен беше супер елементарно. Първо, чисто практически, аз живея в Драгалевци, офиса ми е в Лозенец, в високата част. Ако не съм заредил в къщи, аз зареждах на L-Drive на станцията на Била, която е точно по средата между... Била Парадайз. Да, точно на Парадайз, да. Която е точно по средата между офиса и моята къща, така че там не ми се случило да чакам, което мен ме принципно изнерви, аз не мога да чакам. Сега ако някой каже, че му се е случило на него, извинявам се, аз моят личен опит е, за 2 месеца и половина не ми се е случило да чакам. Винаги се случваха много бързо нещата и не съм имал абсолютно никакви проблеми в София, естествено, но то за София е ясно. Може би всички ще кажат, то е ясно за София, сложно е надалече. Надалече ходих до морето, мисля, че 2 пъти даже ходих до морето и беше, щом аз се справях, значи повярвайте ми, ако аз се справям с нещо технически, значи баба ви може да се справи. Естествено имах си приложението Neodrive и разбира се на приложението на самата кола, за да мога да следа всичко, но този Volkswagen специално е и доста нов и има и голям пробег, но мисля, че и да не е толкова голям пробега, наистина е много лесно. ID7 да, то от последните модели на Volkswagen и е доста така високотехнологична кола от последна генерация. Разкажи ми първото ти зареждане, много ми е интересно. Как се случи? В смисъл, самия процес, слизаш от колата и какво правиш? Като човек, който никога не е зареждал, защото ти в предварителен разговор ми каза, че това е първото ти шофиране на електрическа кола. Мисля, че най-първото ми зареждане, освен... Мисля, че най-първото зареждане го пробвам вкъщи, за да видя просто как се включва, изключва. Разбира се, вкъщи има някои минуси, става бавно и ако бързаш няма как да заредиш вкъщи, но исках да видя, защото аз нямам и трифазен ток, пък доколкото знам, ако имаш трифазен ток, пак става една идея по-бързо. По-бързо в къщи, но аз си... В обикновен контакт. В обикновен контакт си включих колата. Усещането вечер, като си паркираш колата и я включиш контакта и на сутринта, да, тя може и да не се е заредила, защото батерията на ID7 е сериозна, но ти си заредил, докато колата е била в гаража. Това за мен е в момента, в който аз от моята гледна точка, като си купихме електромобила първия семейния, това нещо ме втрещи. Първоначалното усещане, че гаража, контакта и на сутринта аз съм готов. Има 2 големи предимства. Поне аз видях 2 големи предимства на електрическите автомобили. Първия и най-голям за мен непосредствено, като започнах да се качих на тази кола, беше тишината. Може би, защото на мен много ми шуми по цял ден на главата и всъщност е много готино. Много е хубаво. Да, както казваше героя ни в Съни Бич, да караш това тролейче. Защото, как се казваше, Стойчо Розата. Николай Ешков, Бог да го прости. Той казваше, неговия герой Стойчо Розата, като си даваше колата там на един от другите ни герои, казваше и внимателно с тролейчето, че е много бързо. И като усетиш тази тишина, е много готино. Наистина, изключително приятно е. И второто нещо, сега,
аз може би имам над средните доходи, но видимо ти става приятно колко по-ефтино е. В смисъл, не може да не ти стане. Наистина има. И аз съм ги знал, честно казвам и тия, и двата плюс съм ги знал, но това, което не ми харесваше и заради което винаги съм казвал на Иван, например, и на други приятели, че не съм още направил тази стъпка, е, че много е мисленето. Аз не искам да се затормозявам. Вярвах, че като караш електрическа кола, това носи много мислене. Хем съм технологично неграмотен, хем трябва да мисля и това дето ти го каза в началото. Да. Колко ми остава, докъде да стигна и така нататък. И смятах, че ако ще трябва да мисля сега си, да си карам колата да мисля, без това имам хиляди работи, за които да мисля, сега не искам и с това да се занимавам. То се оказа доста по-просто от колкото аз си мислях. Първо, вие самите L-Drive имате страшно много станции навсякъде. Второ, има и всякакви други станции навсякъде. Трето, може да зареждаш в къщи. Четвърто, колата изкарва много по-дълго, отколкото аз съм си мислил, че може да изкара. И тия всичките неща, като ги сложим на едно място, наистина не е проблем. Щом за мен не е проблем. Аз съм и разсеян. На мен ми свършва и дизела на колата. Аз редовно свети и се чува дали ще стигна до... Онази заветна лампа. Да, дали ще стигна до бензиностанция. Плюс това, не го казвам за да ти хареса на тебе, ама то, честно казвам, през лятото на бензиностанцията някой път е много по-дълго чакането в момента, отколкото да си заредиш на... Ето, например, защото я споменах на Била, на L-Drive колата. Ами да, те и новите коли зареждат много по-бързо. Добре, значи първо ти зареждане вкъщи. Да. След това, предполагам, първото зареждане, следващото на станция, било на бърза станция, за да видиш... Мисля, че следващото ми зареждане беше, аз тогава много често ходех на... в Интерекспо център, точно така. Много често ходех в Интерекспо център, защото подготвихме голямото събитие на България Лончо през юни. И през май месец доста често имах път на там и едно от първите със сигурност беше там, освен тези, които си спомням най-ясно в София. Защото аз в София не съм зареждал на толкова много локации, по проста причина, че то не ти се налага. Тя не ти свършва толкова бързо. Тя имаш много време, може да караш. Как си го представяш процеса? В смисъл, в главата ти, преди да го тестваш на живот, дори преди да го включиш в контакта вкъщи, как си го представяш, като някой ти казва, трябва да си заради електрическата кола? В смисъл, какво си представяш ти като човек, който до сега не го е правил? Защото сигурно с много хора, които ни слушат, дано и да ни гледат, благодарим ви за което, си представят, че зареждането на електромобила е някакво много такова бавно, дълго, сложно. Първо аз бях чул, че някой път работи, друг път не работи. На мен не ми се случи нито веднъж да не работи. Аз съм зареждал само на вашите станции. Това е истината. Не съм зареждал на други станции. И вашите има по-бързи, има и по-бавни, но не ми се случи да има такава, която не работи. Наистина, не го казвам, нали, защото сега водиме тук този разговор и логото е зад нас. Не ми се случи. Имаше много бързи и не толкова бързи. Някои от тях знам, че и включително си в процес на смяна и така нататък, защото съм си говорил с вас. Но не ми се случи да не мога да си заредя колата. Така че, пак казвам, говорим за крайно несръчени и неграмотни. И не е сложно. Не, елементарно. Всъщност това е като да си заредиш горе от телефона. Пъкаш конектор. Даже бих казал, че като си заредиш телефона и е по-лесно, отколкото да си заредиш сам колата с гориво. Да, и то момент го има, но когато съм го казал това на някой, че също да заредиш електрическа кола на станция е по-лесно, отколкото да заредиш сам колата на бензиностанция. Да. По-лесно е, наистина. Между другото, ние сме големи късметли и говоря за тия, които все още караме от старите автомобили, че в България, въпреки че много се дигна цената на човешкия труд и скоро това ще се случи като на Запад, все още има някой да ти зарежда колата. Да. В Западна Европа отдавна всеки си зарежда сам колата. И като дойде и това тука, това ще бъде добре между другото за вас. Защото хората ще оценят, че всъщност да си заредиш с то колата е по-бързо и по-лесно, отколкото да заредиш с гориво. Няма да ти мириш ръката. Така че, но тук това е минус при вас, защото тук все още на бензиностанцията има някой да зарежда, докато на Запад на всяка си зареждаш сами. Почти съм убеден, че е по-сложно, отколкото при вас. Добре, значи зареждането не е сложно. Оказва се, че също се... Елементарно е, както и елементарно да си проследиш с телефона. Примерно в Бургас на станцията, която е там близо до Кръговото, има бензиностанция наблизо на ОМВ. Забравих
Не знам как да обясня коя ви е локацията. Навлизане в Бургас първото ви, да. Да, зад нея има ваши зарядни станции и буквално отидах, купих си нещо за пиене, кафе, следя си от време на време, за няколко минути беше готова заредена колата. Колко време ти отнемаше зареждането? И това е въпросът. Всеки вика, аз нямам време да чакам 1 час зареждане. Ти зареждал ли си 1 час? Не съм. Вероятно, ако човек му е изпразнена до края и батерията иска да я зареди до 100, защото последните 10% май става малко по-бавно. Да, там е по-бавно. И ако отиде на по-бавна зареждачка, вероятно може да отнеме повече време. Аз не съм зареждал никога повече от 15-16 минути. Реално това ти е времето, в което мога да си заредиш колата на бензиностанция, ако няма много хора, няма рейс, не искаш да си купиш нещо, да ходиш до туалетна. Общо взето е същото. Общо взето по-малко от 15 минути на междуградско. Аз не стоя на бензиностанция, така или иначе. Защото винаги, първо аз имам бебе, имам син на 7 години, жена ми, винаги някой иска нещо да си купи. Това е много. Жената и айде бебето, ясно, това няма как да кажа коментар. Големите сини и жена ти, какво казаха за колата? Хареса ли им на тях? Жена ми е като мен, тя няма много отношение към коли. Но много още по-ценно, но много и хареса самия начин, по който се чувстваш. Това, че е тихо, че е комфортно и така нататък. Хареса и колата. А сина ми беше супер щастлив. Той беше той беше най-превъзбуден от електрически автомобил. Добре, ето, значи до сега положителна емоция. Окей, първият път, като кара на дълъг път електрически автомобил. Имах притеснение, че мога да не се справя, че може да не мога да стигна, защото съм слушал всички тия работи. Да, колко е сложно и особено, пак ти казвам, аз имам много лошо мнение за себе си. Все пак в гимназията си бях сгънал дискетата. Тогава вие сте малки. Аз съм 7-9 навър. Меките дискети. Бяха меките дискети и учителката ни беше дала дискетите. Не знам, бях си я прибрал моите дискети, с които бях работил миналия път. И като си извадих от ученическата чанта, аз я бях сгънал за по-удобно да не взема много място. Говорим за този човек. Разбира се. Да, и имайки преди, че съм човек, който си е сгънал дискетата, да разберете, затова гледам към вас, уважаеми зрители, що за идиот съм. Мислих, че с тия си умения наистина мога да имам проблем. Наистина, първи път се притеснявах. И София ми беше ясно, че няма да имам проблем. Но първите пъти, като излизах извън града, на различни разстояния, бил съм на събития в... чакай да не ползвам думата провинция, че се обиждат хората извън София. Да, бил съм на събития извън София, като водещ и като организатор. Бил съм на морето. Много често пътувах през... юли отивах и се връщах, докато беше още в мен колата, до Банско. Не стигнах само до Гърция, честно казано, така че това този експеримент няма да, нали, защото искам да съм честен. До Гърция не стигнах, така че за това не мога да кажа. Трябва да накараш Мирон да отиде до Гърция. Аз съм ходил със същата кола, защото аз имам такава като неговата. Mm-hmm. Ходил съм до Гърция с жена ми и двете деца, нали, те са момичета. Имам. Да. 3 жени и аз, багаж за 1 седмица на море, в това Пежо набутано. Ма той сега ходи до Гърция, може да ходи с нея, не знам. И се стига, човек. Смисъл, Пежото е кола с малка батерия, нали? Това е градски автомобил и тя не зарежда с ужасно високи скорости. Нямаш проблем. Чакай да питаме, чакай. Стой секунда. Ще се обадим на Мирон. Той според мен те са доста хора. Той дали, те не знам дали ще спали. Чакай да го питаме. Ако не. Сега ще го питаме. Ако не, ще го губиш, разбира се. Да, разбира се. Ще му кажа, губен си, ще му затвора, без да знае за какво. Се има за какво. Има и предвид, че те записваме в момента, така че внимавай как ще се държиш. Искам да питам, ти с твоите кола ли ходи до морето сега, до Гърция? Ще го купяваме. Да, защото има семейства многодетни, като твоето, то не е многодетно. Твоето 4-членно е, които са стигали с същия модел клас с много багаж до Гърция. 2 пъти. 2 пъти. Каза, че е убеден, че ще стигне. Но не е стигна. Чай, че трябваше да те пусна на спикърфон, но нищо, сега ще преразкажа. Кажи довиждане само. Довиждане. Чао, Мирон. Довиждане. Айде. Всъщност сина му се е учил да кара, има личен автомобил, който е с двигател, с вътрешно горене и затова са ходили с него, защото сина му се е учил да кара. Доста по-притеснително пътувано, отколкото с електрически автомобил. Виж, това е готино.
Оставила сина си да ги закара до морето и То е да се готино върнат. Да. и трябва да се прави, Да. но не променя факт, че сигурно е било притеснително. Трябваше да го пусна на спикърфон, къв съм го пак, абсолютно не телевизионно го направих, но каза, че е сигурен, че може да стигне с моето жълтичко жълтурче, както той си изрази. Стига, Да. стига, тествано, проверено, супер е. Да те върна аз на твоето бяло ID7. Значи караш го извън караш го градско. Колко време ти отне да свикнеш? В смисъл, Не ми след какъв момент вече спря изобщо да мислиш, че тази кола не е ток. Няма, аз даже в края, след 2 месеца и половина трябваше да се адаптирам към моите кола. 1-2 дни. Никакво време не ми. Лесно е, не е плаш. Никакво време не ми отне. Всичко ми беше супер лесно. Сега във всяка нова кола трябва да схванеш кое къде стои. После докато тъкмо свикнах кое къде стои, кое копче къде е в тази кола и трябваше да се върна към моите, въпреки че те са малко подобни, като има връзка между Audi и Volkswagen, но никакво време не мога да ти кажа нищо, което да е било за мен някаква трудност. Чай да се опитам да се сета за нещо лошо, което ми е било трудно. Да, ето това ми беше следващия въпрос. Имаш ли някакво такова негативно преживяване с тази кола? Нещо, което да кажеш, айде хубаво, казахме, че колата е супер, че зареждането е супер, станция има навсякъде. Сега ще кажа, че си измисляме, няма как всичко да е хубаво. Ето ще ти кажа нещо лошо, ама то не е истински лошо. Като аз имам ужас, че трябва да си сваля апликации някакви на телефона и ми се струваше, че това ще е много сложно и много бавно, като си попълвах данните за апликация, ама то също става много бързо. Значи за 2 месеца и половина кара електрическа кола, единствено нещо, което е напрегнало е свалянето на приложение. Нещо да ме е напрегнало. Наистина не виждам кое да ме е напрегнало. Чай се опитам да се сета, ама няма такова нещо, за което в момента да мога да се сета. Мисля, че веднъж имаше някаква лента затворена на някъде на магистрала, където исках да спра да заредя и трябваше да отида на друго място. Това беше. Че те непрекъснато ремонтират по тия. Да, то разбира се, лятото е времето да се правят ремонти на магистралите, които се ползват предимно лятото. Изконна житейска мъдрост е да се правят ремонти лятото на магистралите. Сега мисля, че има известен риск, ако са млади хора и е хубава колата много, голяма, да се засилват много в началото, защото електрическите автомобили дърпат много по-рязко. Бързичка е. Да, бърза е. Специално ряза е много сериозен в началото и мисля, че това ако се купуват мощни коли на хора до към 25-30 години, ако са малко по-така буйнички, както примерно бяхме ние като по-млади, има някои рискове, ама то всяка мощна кола, и мощна кола да вземеш на 20 годишен хлопак, което е на дизел или на бензин, той може да направи също много голяма беля. Добре, значи 2 месеца и половина. Спирачките са малко по-различни. Да. Трябва да се свиква с тях. Ето сега се сещам за това. Спирачката влиза по малко по-различен начин. Но честно казано, на мен ми харесваше повече как влиза спирачката на електрически автомобил. Това има логично обяснение. Не знам защо. Защото автомобилите спират предимно с рекуператорите. Което на тебе ти говори ужасно много. В момента ми заговори на английски. Ако си забелязал, имаш възможността когато отпуснеш газта, колата намалява сама и по този начин има, най-грубо казано, динамо отзад, както на пролетта едно време. И с това динамо, тя вместо да спира с спирачките, спирачното усилие е в динамото и генерираш ток и те връща обратно в батерията. Мисля, то не мога да от спиране да си заредиш колата и да минеш перпетно мобиле, не, но енергия, която иначе се губи от спирачките, защото тя се превръща в топлина и заминава, тук я връщаш обратно в батерията. И когато натиснеш спирачката на електромобил, той спира основно с динамото и чак след това включва спирачните апарати. Затова е по-различно усещането. Това е чисто технологичното обяснение. Може би аз не го обяснявам. За мен всъщност по-готино спират електромобилите. И за мен категорично е така. Добре, 2 месеца и половина, минус си доста километри, пътува си градско, извънградско. Да си говорим, нали, че веднага излизаш, пускаш в мобиле БГ, обява и си купуваш електрически автомобил, най-вероятно ще е доста силно, но успяха ли тези 2 месеца и половина да те накарат да се замислиш дали следващата кола да не е на ток?
честно казано се замислям за два варианта. Първо, аз тази година няма да сменям колата, аз имам горе-долу тайминг, по който си сменям колите. До година най-вероятно ще сменя колата. И си мисля за два варианта. Единият да си взема кола на ток, другия вариант е да си взема хибрид. Защото това също има някои плюсове. Въпреки че казват, че всъщност е най-лошия вариант. Хората, които разбират от коли, ама аз не съм един от тях. И тъй като си говорих с един приятел, който също нищо не разбира от коли, той вика за такива като нас, хибрид е идеален вариант. А не знам защо казват хората, които разбират, че това е най-лошия вариант. С риск да се засегнат собствениците на хибридни модели, това е мое лично мнение, не ангажирам с него никой. Хибрида не е добър вариант, просто защото ти имаш най-лошото от двете технологии, без плюсовете на нито една от двете. Значи ти продължаваш да имаш кола с двигател с вътрешно горене, респективно. Ма ти почти не го ползваш, той ти е само за всеки случай. И защо тогава е хибрид? Какво ти дава повече? Нищо. Имаш двигател с вътрешно горене, имаш всичко, което при електричката го нямаш. Смяна на масла, сложни ремонти, обслужване, ремъци, ролки, ресурси, които, нали... Да, това аз не можа да стигна до него. Това Мирон, например, който първо е много по-технологично грамотен от мен, второ е много по-стиснат, ми е казал, че изключително много се пести, вече като почнеш да използваш колата. Ти го нямаш. В електрически автомобил ти нямаш това задължително обслужване с смяна на масло на 10 000 км. Няма такова. Да. Там имаш, когато колата е нова, веднъж годишно, за да ти важи гаранцията, имаш инспекция. На определен интервал имаш смяна на спирачни течности на антифриз, което имаш и на личния ти автомобил, но това не е някакъв разход, нали? Но нямаш смяна на масло, нямаш задължително обслужване на масло скоростите, нямаш смяна на ангренажен ремък или не дай Боже ангренажна верига, които са едни неща, които струват между 1000 и 10-15 хиляди лева, зависи от това караш. Това го нямаш. Имаш електромотор и батерия, които сами по себе си имат ужасно много по-малко движещите части, което означава, че има ужасно много по-малко шанс нещо от това да се щупи. Тоест ти ми препоръчваш да не правя това или да си купа... За мен няма смисъл. Хибрида е лоша опция. Или ДВГ, или електрически автомобил. Защото в хибрида имаш ДВГ плюс електрически автомобил. Ти имаш и двете неща. Реално ти имаш две коли в една, поддържаш две коли в една, обаче не ползваш плюсовете на нито на друг. Ти не мога да караш само на ток толкова много, защото дори да плагин хибрид, мога да изкараш от нея в най-добрия случай между 60 и 100 км, ако е от, нали, хибрид с голяма батерия. Което е едно градско шофиране. Да кажем 2 дни. Или 3, ако караш по-малко. Но нямаш логиката на електромобила да се движи само на ток. Да нямаш вибрация, защото хибрида в някакъв момент включва двигателя и ти пак имаш тази вибрация. Имаш двигателя, който трябва да се поддържа. Пак казвам личното им мнение, че тази технология е преходна. Тя е направена докато се докаже електромотори и батерията като стабилна технология, хора, които не искат директно да сменят технологията, да имат хибридните модели и след това да минат. Обаче ние вече сме след този момент. Електромобилите, всяко следващо поколение е 2 пъти по-добро от предишното. И като пробег, и като стабилност. Аз мога да сравня заради хората около мен, че наистина е двоен пробег. Двоен пробег, големи ужас. Да, ама тези батерии, вие сега какво ще ги правите, като трябва да смениш батерията? Ама ти не трябва да смениш батерията. В огромната си част електромобилите надживяват полезния живот на един автомобил. Тя няма нужда от смяна на всеки 2-3 години. Няма да казвам марката, да не им правя лоша реклама, но предишната ми кола ме предупредиха да си след едни километри, че не трябва да я карам. Да, и аз не ги послушах. И дадах 20 000 лева преди да я продам. Продадах я почти нова на следващия човек. Да, какво ще правиш, като трябва да смениш батерията? Какво ще правиш, като трябва да смениш скорост на кутия или двигател? Точно това се случи. Разходите са аналогични. Да не говорим, че пък батерията, най-големия ужас е деградацията, но деградацията вече има исторически данни за последните 10 години и доста изминати километри световен мащаб с електрически коли. Няма проблем с деградацията на батериите. Ама те никъде не ги рециклират. Да, защото няма батерии за рециклиране. Я ми кажи нещо, като си започнал така и така ти да ми разкажеш на мен. Аз ще мина малко в ролята на водещ. Аз, честно казано, не вярвам, че хората ще почнат да си взимат електрически автомобили. Не го вярвам наистина, защото пазят планетата да е по-чиста. По същия начин, по който аз се занимавам с демография, това ми е моята кауза, на никой не му пука, че демографията е проблем, защото след 100 години нямало да има българи, както аз в началото говорих, че това е важната кауза, защото ние сме на 1300
350 години най-малко, даже и на повече по-вероятно. И след 100 години, колко ще е тъпо, след 50 години ние сме последните, които са загасили осветлението и чак когато схванах, че демографията е проблем за сегашния ни живот. И това е важното послание, защото като нямам достатъчно млади хора, по-бавно върви бизнеса, икономиката, по-бавно се развива страната, липсват качествени кадри за различни отрасли и като схванах, че то е важно за настоящия живот, а не за след 50 години, защото на никой не му пука след 50 години какво ще бъде, да не се лъжим, тогава успях да обясна, че демографията е наистина важна на хората, с които говоря. Аз не вярвам, че хората ще карат електрически автомобили и ги карат все повече или да го кажем така, 90% от хората, които карат електрически автомобили, според мен ще започнат да ги карат, защото е по-евтино, по-тихо, по-удобно и така нататък. Точно така. Както виждаш, нашия разговор, аз нито до момент не те питах, щастлив си от това, че те 2 месеца и половина си опазил природата. Добре, обаче искам да те питам нещо друго, защото наистина ли е по-екологично? По-екологично, категорично по-екологично. Защото започват да говорят много хора, че всъщност процесите по производството на тия батерии са проблемни по някакъв начин за природата. Окей, те със сигурност са проблеми, наравно с това, което правят автомобилите с двигатели с вътрешно горе. Има последните 2 години особено, има редица много подробни изследвания, които са правени от големи институти, независими международни, които доказаха следното. Да, ако съпоставим вредните емисии за производството на един електромобил и на един двигател с вътрешно горене, електромобил има по-голяма въглеродна следа, повече е натоварил природата заради батериите и компонентите в тях. Но това е при производство. Да. И то не е едното е 0, другото е милиони, нали? Има по-голяма въглеродна следа, ако сравним с ДВГ, защото и там имаш редки метали. И там имаш аз искам да говоря, като изтеглиме чертата и с карането, по-екологично. В момента, в който почнеш да караш колата, последното, което четох, беше от май месец тази година, на 70 000 км електромобила вече е по-чист, категорично. И тук се включва въглеродната следа на електричеството, без да се включва въглеродната следа на горивото за ДВГ-то. Тоест тия 10%, които според мен са 10%, на които наистина им пука за това дали замърсяват или не. Ако въпросът е по-чисто ли е, да, категорично е по-чисто. Това е доказано и е факт, не е нещо, което хипотетично ще се спори за него. Електромобила при достигането на тези 70 000 км вече е по-чист. Говорим, това е за целия жизнен цикъл на една кола, която в нормалните страни е 10 години. Тук 10 години се води нова кола. Но да те върна на твой въпрос, няма да е екологията това, което ще промени. Това, което ще промени и ще направи електрическата мобилност масова, е първо икономическия фактор, колко му струва на човек. Това е много сериозно. Да караш електрическа кола, ако имаш къде да я зареждаш в гаража, вкъщи, в обикновен контакт, дори нямаш нужда от станция, и тя излиза 3-4 лева на 100 км. Ако колата ти е по-мощна и харчи повече, да кажем 5 лева на 100 км. Няма такъв разход. Не съществува. В целия свят електромобил се зарежда вкъщи или в офиса, а публичната зарядна мрежа е съпътстваща. Тя е когато пътуваш на дълъг път или когато отиваш някъде да вършиш работа. Ако си вземеш ДВГ-то и отидеш примерно на среща в Интерекспо център, отидеш да пазаруваш голям магазин, отидеш в търговски център, ти оставаш колата там, тя седи, ти се връщаш, палиш и заминаваш. Докато ако си с електромобил, имаш възможността, ако прецениш и го искаш, колата ти е там, зарядната станция до тебе, ти може да включиш. И докато правиш нещо, така или иначе, което трябва да свършиш през деня си, ти всъщност отмяташ тази задача с зареждането. И то въпрос, ще хода сега да търся зарядни станции, няма да търсиш. Защото хората, които не са го правили, аз самия мислих, че е много сложно. Аз самия наистина си мислих, че е много сложно. А не. Не, той има навсякъде. И пак, тук е важно да направим уточнението. Ти си зареждал на нашата мрежа в L-Drive. Аз зареждах само на вашата мрежа по обясними причини, но по принцип видях с очите си, защото почнах да се заглеждам, че има навсякъде. Вашите са най-много, доколкото знам. Да, ние сме най-големи оператор в България, но има и много други оператори. Да. Станции има навсякъде. Ние като ако разделиш броя на наличните електрически автомобили на брой зарядни точки в страната, ние сме едно от челните места в Европа. И това може би едно от малкото места, в които България е някаква челна позиция в Европа на каквото и да е.
Ние сме там. Да, с... Интернетът ни е много бърз. Беше. Така ли? Да. Беше. Допреди 3-4 години бяхме наравно с Румъния в едни от челните места. Сега вече масово в Централна Европа са гигабитови връзки, които тук все още не са толкова масови. Така че и там лека по лека изоставаме, но като брой зарядни точки спрямо количество автомобили на ток в страната, ние доскоро бяхме на второ-трето място. Мисля, толкова напред сме. Сега тук трябва да отворим скоро, че ние имаме много малко електромобили в България. Ние имаме, последно мисля, че бяха около 24 000 автомобила. На фона на 3 милиона и 600 хиляди общо регистрирани МПС-та с ДВГ в страната. Това е под 1%. То от тия 24 хиляди, сигурно 22 хиляди са в София. Ами чак 22 хиляди не са, но да кажем половината и малко повече са в София. Да. Това разбираемо защо. Да. Но примерно има градове като Бургас, който е на една от първите места в България с публично достъпна зарядна инфраструктура. Има станции навсякъде. Нали, ние там работим с общината от 10 години и изграждаме мрежа, която да е в жилищните квартали. И нашето партньорство с община Бургас Тая община в много отношения, защото аз имам много наблюдения върху общините в България. Тя в много отношения 10 години напред от други общини. В много отношения. Просто включително очевидно и в това. Да. Това ще е нещо, което ще направи електрическата мобилност масова. Цената. Значи, каквото и да си говорим, българина, а и нормално, не само. Всеки човек, когато тегли чертата и види, че нещо му е по-изгодно, естествено, че ще предпочита него. И наистина остава едно усещане, че има някаква чистота, заради тишината, може би, докато караш, заради това, че не се леят някакви течности и така. Не знам дали си обръщаш внимание, особено сега, като е много топло и след обед, като залязва слънцето и застанеш на едно хубаво кръстовище в София, като тръгнат колите и виждаш едни облаци, които летат нагоре, мараня, нали? Това го дишаме. Представи си, ако цялото движение беше тихо и без тази смръд, която се излива. Това утопия. Няма как да стане за 1-2 години. Но ако ги нямаше тези облаци, ти карал ли си в София със свалени прозорци скоро? Мисля. Не. А ако детето ти в колата, ще свалиш ли прозорци? Мисля, най-страхотен кеф ми беше, въпреки че имаше пожар и едни 2 дни не се диши и се махнахме. Но сега изкарах много време в Пирин това лято, защото има ремонт вкъщи. Това е една болезнена тема, да не говорим за нея. И там е страхотно, като можеш да си отвориш прозореца и да... Да. А ако живееш някъде около натоварена пътна артерия в София, не можеш да си отвориш прозореца. В смисъл, то е... И друго забравих да кажа много яко нещо. Поне аз съм го виждал само при... Може би го имат и нормалните автомобили, но аз съм го виждал само при електромобили и Volkswagen ID7 го имаше и на Иван колата винаги ми е право впечатление, че го има. Че мога да си включвам климатика предварително. Да, много е. През лятото е много удобно. Всичките електромобили от последните генерации го имат. Някои DVG автомобили го имат, но там е по-рисково, защото ти трябва да я запалиш. Ако тя в гараж, нали? Да. Тук идва момента един познат, който той много така запален по електрическите автомобили. Всеки път някой казва, че електромобилите са по-замърсяващи. Казва 2 гаража, един до друг, палиме едно DVG и ти стоиш вътре 4 часа и палиме на електричка, аз стоя вътре 4 часа и да видим като отворим какво ще стане. Кажи ми сега коя е по-чиста. И така дали, защото то е крайно малко, но също като замислиш, DVG-то може да убие, буквално може да убие. Всъщност ние караме коли, които се движат с изключително силно запалими ферментирали динозаври чрез контролирана експлозия. И следващия момент казваме, тя колата на ток е опасна. Кое е опасна? Ти чувстваш ли се застрашен по някакъв начин от тази кола? Не се чувствах застрашен, обаче аз пак ти казвам, има нещо, има един друг елемент. Аз примерно нямам отношение, както ти казах, към двигатели, към коли и така нататък. Мисля обаче, че тази тишината, която на мен много ми харесва, на един по-специфичен, по-ретро тип мъже специално на Балканите, ще има минус. Те обичат да им бръмчат колите, те нарочно вдигат шуми. Оня ден един кретен ми събуди бебето и ме беше страшно много яд. Защото бебето спи и той минал. Аз бях по-надалече, назад се движех, но
Мина с много газ нарочно покрай жена ми, която буташе количката, даде зверска газ и бебето да се събуди. Той нарочно даде газ, за да шуми, за да покаже, че е голям мъж. И не съм сигурен, че това не е минус за вашата кауза. Защото много балканци няма да искат да се решат електромобили, които имат тая опция за балканци, както казваш ти. Те имитират вътре шума от двигателя. Това е добре, между другото, да го направят. Да, да го направят за България. Ще е добре. Тихо, вътре обаче, ако искаш да ти бучи, тя може да ти бучи. Ако това ти липсва, измислено е. Включително страшната потия, на кой ще смяната на скоростите да минаваш. Има много такива хора, да. Те нямат скорост електромобили. Да. Те са с редуктор, едностепен, безстепенна трансмисия. Но като сменяш скоростите на волана с перата и то прави това рясът. Всичко е помислено и за хората, които много искат да карат шумяща и тресяща кола, която като сменя скорост и дърп, може да го прави, ако толкова го искаш. Има и такива модели на пазара. Да, струва ми се много тъпо, но ти гарантирам, че има хора, които искат и това. Да, има го това като екстра, но добре, да направим едно обобщение накрая. 2 месеца и половина електрика. Да. Зареждането не е сложно. Зареждането е много лесно. Лично аз ви го гарантирам. Питите, мен ме познават много хора. Аз съм известен със своята несръчност и технологична неграмотност, така че ви гарантирам, че е много лесно зареждането. Гарантирам, че наистина е много вече голяма мрежата. Както на Neodrive, така и на много други компании. Пак казвам, аз съм зареждал само Neodrive, но видях с очите си, защото като карах електрически автомобил, не мога да не се оглежда, ми прави повече впечатление. Има навсякъде. Никога не съм имал проблем с зареждането. Повтарям, никога не съм имал проблем с зареждането. На някои станции става по-бързо, на други става по-бавно, в зависимост от това. Ти мога да си избираш, смисъл, ти виждаш коя станция каква и си преценяваш. Можеш да виждаш на картата къде имаш на приложението си. Колата ти показва, въобще всичко е направено, така че няма къде да се объркаш и не е проблем по никакъв начин. До година, като дойде момента за смяната, до година има много сериозна вероятност ако да се включи във вашия да те обърнем към електрическата мобилност. Това е огромен успех, защото всъщност ти си представителна извадка на хората, които ще движат електрическата мобилност в следващия етап. До мен техническите новости стигат много бавно, винаги с известно закъснение и съм ви всъщност благодарен, че аз най-вероятно след 1-2 години ще да се осмеля да пробвам така да проверя. Благодарение на вас го направих по-рано. Ето сега и не е страшно и е хубаво. Не, нищо страшно няма. Напротив, много е приятно. Наистина много за човек, на който по цял ден някакви хора му бучат на главата. В електрически автомобил е много по-приятно. Тихо и си почиваш. И си го зареждаш вкъщи и си го зареждаш всеки контакт и е супер. Добре, мисля, че това така минахме през абсолютно всеки аспект на твоето преживяване. Изключително се радвам, че е било силно позитивно. Това, че не успя да се сетиш нещо, което да не ти е харесало и да... Аз опитвам да съм съвсем искрен и честен, така че наистина не мисля, че имаше нещо, което да ме притесни. Ако мога да направиш резюме на 2 месеца и половина електричка в 2-3 изречения, какво ще кажеш? Ама не на мен. Смисъл, кажи го на хората, които това нещо им предстои, защото всеки един от хората, които ни слушат, ако не са се докосвали до електричка, в някакъв момент ще сменят колата и това ще е една опция, която трябва да обмислят. Кажи им го на тях. Мисля, че преди 3 или 5 или 7 години наистина беше рано, но мисля, че сега вече моментът е абсолютно окей човек да си купи електрически автомобил и няма да му представлява никаква трудност и ще открие много предимства, някои от които дългосрочни, до които аз не можах да стигна по отношение на поддръжката, но други ще ги усетите абсолютно на първия ден. Ще ви бъде изключително приятно и ще ви бъде много лесно. Супер! Много ти благодаря за това гостуване. Беше ми много приятно. И аз благодаря. А на вас, всичките милиони хора, които ни гледате, сигурни сме. Благодаря ви, че останахте с нас до края и очаквайте следващите епизоди.